Съжалявам, но така си е природата. Никога не съм в крак с модата. Например, днес, съгласно модния повей, много е модерно да си гей. Геято опирал е в момента, правителството, че и парламента, общинските и областни управи, навсякъде е пуснал да си здрави. Но гея не е просто пидерас, гея той е пидерас с вас, а вътрешно те биват два ветера, гей за кеф и гей за кариера. Всеки гей сега живее окей, дори и дребен като муравей. И пълни са високите ядажи с такива модни персонажи. Аз монахът старомоден адски, как имаше, но аз харесвам мацки. И няма как, признавам си без свян, сигурно съм станал лесбиян. Изнервен съм от всякъде плакати, ми гледат в предизборния ден. Намръщено ме сочат кандидати с пръст, а ти гласували за мен. Кого да избира, червен ли син ли, или моделен някой евроляв, седя и мъдря на бутилка Кинли в кръчмата с бачанака Слав. Но вчера бяхме двамата химици, а днеска безработни тук сидим. Две електорални единици от фалиралия агробиохим. Как искам днес на тези плакатни мутри да викнат тъй, че всеки да ме чуи. Благодаря ви, господа, но утре ще ме хвалите за мърчевия. Епа ча корава, дори да го прикараш боса ниска, притиснеш ли го яко, дуби дава, но отпуснеш ли го леко, дуби иска. И някак си е странно и е чудно, откъде извират тези сили. Ние сме там, където най е трудно, но трудно става там, където сме били. Ние българите сме с качества завидни и чудяхте се не един и двама. Всяко чуждо чудо трае три дни. Всеки друг съпруг, спомни си как там в моята Австралия, Бог да го прости, е плавал кук, как в кръг под кичеста залия, или в бамбуковия гасталак, се едяли хора в дивата Австралия, по-голодно от зори до мрак. Но защото земците изядоха и кука, научен спор ето и за днешната наука. Макар че истина едва ли има тука, били са гладни и изяли кука. Разправят вождът им го гонял махор лука, но харесвал много той готвача там на кука. Но бил изкукал май буклукът му с буклука. Та вместо кука и изяли кука, и дъвчейки без звук в устата кока, плеснали те при кук халпа жестока. Повали ми бързо кука на китука, пращам с чука и край с кука. Но с
съществува обаче и друго предположение, че изяли кука не от лата, от уважение, че насъсвал ги шаманът им бандука, напред получена пареди кука. Който от вас дозлапа с полука, ще стане умен хитър като кука, напипал камък и през някаква пролука, замахнал сука и башка кука. Но ще ханиш днес шамана им за мука, да признай калмука, който изклепал кука. Макар че вайкат се доценците в тамбука, съжаляват все пак хората, че изяли кука. Познахме вчера Тошко от печата, че селяшки те бил печатата. И тъй като причините не знаем, седим жената днеска и гадаем. Но какво очакваш от селяшки ти, когато на името ти пръстник му е тато, пък и та с фамилия Михайлов, а как пък не, да беше Михайлов и тя поне. Не си ти дошъл в техният регистър, макар че можеше да бъдеш и министър, уволняват ги такива работари. Щом не слушат те партийните другари, а ти, приятел, вместо да си траеш, много можеш, че и много знаеш. За такива като тебе няма прошка, а не разбрали ли поне метошка. И нека да те смятат за убиец. Важното е днес да си партиец и с реакция угодна и чевръста. Бодро да размахваш двата пръста на този народ, измъчен си ромашки, достатъчен му е само един шеляшки, а заедно с муравея двамата способни са. Искам да попитам в тази страна, защо в последно време все гърмиме? Дойдоха пак бандитски времена. Що така бе? Що така бе миме? Избухват ежедневно зрив след зрив. И този хаос вече не търпи ми е, а ти си пас, все някой ти е крив. Не е ли странно? Що така, бе миме? И както се спотайваш и мълчиш, накрая май ще опереш пешкира. Що така, бе миме? Що стоиш? Кво чакаш да взеве ти командира? Покажи, че можеш да си лош, макар че с такова смешно име, народа вече взети за кодош. Досети се, що така, бе миме? Получух повеба днес на Пладне, че иди краят и на нашата криза, че много скоро щял Шенген да падне и ще ни пуснат в Европата без виза, ще ни пуснат в Европа грънци. Кой ни прасти в Европа нас застива? Нас до край с братята румънци ще ни държат за пример, как ни бива. И сте 10 примерно години, когато тук останем само роми, ще ни пуснат да берем маслини или да сечем дърва в коми. В Европа ли сме или не, не зная, спорен ли въпросът общо взето, изолирани от всички там на края, всъщност ние сме европейско общество.